А вашите добри моменти ще запечатам. Така наречените студио Татора ТВ и Търбой ТВ. Кралят на видеооператорите, Рад Ямбо. Benim aslı kızım, benim tatlı kızım. Annen sana kurban olsun güzel kızım. En güzel varlığım, canım kızım benim. Evimin neşesi biricik kızım. Исуса, който ме възлюби, почит, слава на Исуса, който ме изкупи, почит, слава на Бога, който вечно царува. О, слава, слава на Отца, за той, че пратил е Христа. Ще пея, ще се веселя, ти си моя канара. О, слава, слава на Отца, за той, че пратил е Христа. Ще пея, ще се веселя, ти си моя канара. О, слава, слава на Отца, за той, че пратил е Христа. Thank you.
Ιησούς Ράβι, του και καγγελά βαφμιγίλη. Ιησούς Ράβι, του και καδαυσάβα πουτμπαρί. Ιησούς Ράβι, να νοηλοτσοδεύελ σαρτούτε τη σλάβα σι πουτμπαρί. Τη σλάβα ο Χριστός, στε πέια, στε σε βεσέλια. Τι σι μόια καναρά, ο σλάβα, σλάβα να Ότσα. За туй, че пратиле Христа, ще пея, ще се веселя. Ти си моя канара, о слава, слава на Отца. За туй, че пратиле Христа. Защото Бог толкова нежно обикна света, че даде Своя единороден Син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Ще пея, ще се веселя, ти си моя канара, о слава, слава на Отца. За туй, че пратиле Христа, ще пея, ще се веселя. Ти си моя канара, о слава, слава на Отца. За туй, че пратиле Христа.
dela mene savure. Canava baba tu aves. Ti kangeri ujare. Zavinagi, zavinagi nekas tu tepa. Zavinagi, pera se a tu sina tu. Zavinagi, zavinagi nekas tu tepa. Zavinagi. Господа, амин. На първо място благодарим на Бога, че даде живот. Благоволи да бъдем в това ниво, което Господ даде ежедневието, финансовите благослава, работата ни благослава. Амин. Даде на децата ни такава работа, която не е с мярка, а с много благословени изобилие. Днеска сме тук при сватанаците, празнуваме рождения ден на малката Милена. Нека Бог да я благослови, да я даде живот, да я подкрепи винаги всяка, да бъде здрава, жизнена най-вече, да бъде в семейството като лале, не като кукиче, като лале, да расне, да порасне като цвете. Най-вече благодарим на Бога, че дава това право да се наречем неговите деца, за да може да му служим. Понеже Бог е този, който дава, не като човекът, но Бог е 100% Бог и Той дава изобилие на тези, които се покоряват на Него. Ние му благодарим за всичко. В това ниво, в това благословение, в този живот, който ни дава Господ, слава да бъде на Него. Винаги и всякога да благодарим на живият Бог, понеже Той се грижи за нас и Той винаги дава това право да се наречем Неговите деца,
неговите синове и дъщери. Слава да бъде на Бога! Амин! Тука съм била! Да е жива, здрава! Айде сега да се молим! Да се молим за това празненство! Боже! Алелуя! Този обеден час не издигаме глас! Клевери, да ставаш, ама. Понеже Словенци, татко. Боже, нашата сила, наистина да дойде. Нашето укрепление е от Тебе. Да. Нашата надежда е в Тебе. Затова ние Те благодарим. Този ден да благослови всичко онова, което принадлежи за днес да бъде, за да може Господе ние с радост, с любов тръгнахме и да завършим с Твоята небесна благодат и сила. Господи, моля Те, пази ни, закриви ни, дай ни този живот да живеем за Тебе, Господе, за да може да Ти благодарим. Молим Те, зарадвай децата ни, където може Те работят в Англия, да бъде там мястото благословено, хората благословено, да бъде всичко онова, което Господе принадлежи на тях, чрез Тебе всичко да бъде, Господе. Моля Те, ние не можем да Ти благодарим, Боже, Боже, нашата благодат, нашата сила, нашето благословение е в изобилие, Боже. Ние Те благодарим за това, но дай ни живот, живот да живеем угоден и приятен да бъде на Тебе, Татко. Амин. Благословен да бъде името Ти, Господи. Да, Господи. Алин, амин, Исус. Амин, Боже. Амин, тиши.
за господин Рашев, за цялата фамилия. Една лека програмка, момчета, ще направим да се разпея, да ми е хубаво. Е, една песничка, която се казва Кошмари. Кухията. Ела! Асфалти. Ти душата е радкалват, то кошмари те су не скоро кошмари, ама реди ме касетинето, рахатина ме те овелочу. Ти душа мудра ровела, to vidu mange tablove, mirom ni tu našli tebe, od ova manda dečani. Ti dušo dravove, to vidu mange tablove, mirom ni tu našli tebe, ама ти ча ми е манда. Кои со кирила, кирила пешеревске. Значи поздравите са много специално от фамилия Рашеви. Сегията от Петър, специално за своята дъщеричка, много специално за принцесата. Пристигат много пари за оркестъра от Рашевите пари. Ера! Цар кралица, въздигьонто, соси садим гранта, я верия, пирог я ману, епо я са, и е кер я, е рад гав, до кошмарите су не скоро, кошмари, хамари ли ве, касети не ту, рахати на ме, te omenuću. Ti dušo modra, novela, to bilo mange, ta novela, bilo ni tu, baš ti te ove, od ova manda te zange, ta novela, bilo ni tu, baš ti te ove, ама ти ча не ванда. Кои су Кирила, Кирила Пешереске. Е на мега група. Сега, музикални поздрави много специално за дядото, за пастора. Ти душа мудра, ровела, то вино манге,
tako vrlo Miromitu maštitnule Odoma mandar pođan Kiduša mraj mnu nevela Kodilo magije dobro nema Miromitu maštitnule Ama ti čane mandar Кой каквото прави за главата си го прави. Може ли малко аплодисменти за моята група? Благодаря, живи и здрави, номер едно сте Ямбол. Шая кири, дукади, да я кида виски чай бару, дети. Ти мислите гале, лаке ке кажа убори, сърка обел, да нишу кажа макел. Laka arake Opati me ostavim Sa odetim od halama Neća ja živi Dibim dan Dan sa ljoma Asfati Правденичката за нейните родители
Бъдете живи и здрави! Хайде! Най-ново модилна да направя милиони половина. Там си губя яка на Ибиза. Запъртувам в Америка без виза. Още месец, най-ново модилна да направя милиони половина. Там си губя яка на Ибиза. Запъртувам в Америка без виза. Мама ми каза, да ми каза, че сте си кубяка стана база. Да си пътувал свои самолети, да не дава пари за билети. Мама ми каза, да ми каза, че сте си кубяка стана база. Да си пътувал свои самолети, да не дава пари за билети. Ще бранда, да ги будем на сусили стопранки, да няма кини да баща с карти. Се на мене, се на мези банда, да хубо, да как изкине брада. Да ги будем на сусили стопранки, да няма кини да баща с карти. Мама ми каза, да ми каза, че сте си повяга, ще да бажа. Да си пътувал свои самолети, да не давам пари за билети. Мама ми каза, да ми каза, че сте си повяга, ще да бажа. Да си пътувал свои самолети, да не плаща билети. Ела и че, че! Yeah!
ги няма. Обичая ги. А като ги няма, е ми не лаги. Собари ни ми чай, собари ни ми чай. Ай, милина, лако ноте да. Обечая ги е баро сега, ога ги ра. Ай, ти милина, тухи га ги лама. Обечая ги е, айде, а ги ра. Аман, аман. Sofia, taro santasia, taro blago lembra. E taro você desceu, ama, aha. O gaguila papi pasturengue, o no gague, ama, ama, ama. Bejaya kiri princesa ki famia, ay milena, a milena, o tu que venga kila. Ai, o cristiani, so si ne è da di solo che lo venire da, che venire io.
Pozdrav i za kmeta Ali, mnogo specijalno. Ali? Ok. Ajde, momci, no ti glume, kompare. Budma glume, amalen. Pozdrav i specijalno od Petio, samo za kmeta, za Ali. Ajde, originalno, екшу карпалада, амаре пралинге. Още 10 точки за оркестъра, thank you. И за брат Инко, много специално. Надикну меко паре, Bulbaglum me yaman Bakana kitrede Lege gugo nasimu Shuna fenena Mane Domakini nasimu Nadi glume kompare Yasha Ali Bokman glume meyabane Akana ke prebeno Lenge gusiyo Zubata Rocha Shuna fene Me amalen sar bu pilun Jumlen sar bu pilun Me romya me pilun gyun Me amalen ye mi duşa bilun Me Samukale sanjaba Amiromi te ona ya te ustaba O amut mama Api verna mama Mokan tut bena kalu Todima mukla Ola ti da kaya Pishmani si ove dushmane ve Chana kyo Ela! Ne jaskodi Niko im vrača ne Koda su kala su pivnja Odolajte no Odoleske dige sanje Arakel tu mane chayel Nam jandola oi son gachideu Odoleske dige sanje Arakel tu mane chayel Nam jandola oi son gachideu Cani teo meu, pero no mardi teo meu Hoy cantarán pedades que te bebeu Caro meu pepe da yaque Pegre mi aga pra me no maque Su seirai sa ocha nena Caro meu pepe da yaque Pegre mi aga pra me no maque Só sei da insa o chanela Za naši prijatelji specijalno, za naši vatnici, na zdravo roti Yeah.
sestre jako niko ima žadu kogad su ga našo pjenja odolaj temo reća je na džavola boji su kak si ide odoliske nije sane a na gitu reća je na džavola boji su kak si ide. Καλό μου πέπε τα γιακέ, πεγρεμία να πράμε μου μακέ, σωσε ειδάει σαν τσαδεύα. Нашия матко от пастора за всички вярващи от Ямбол, една хубава вярваща песен. Ясна, пастор. Той е завестник от другия случай. Ай, християни! Една нова песен на брат Мечо, специално за тебе, бате. За всички от дядото, за всички от град Ямбол. И камера само мате си ме. Значи това е малкия Йерусалим, град Ямбул. И аз съм Марки. Душата в мене тъжи, че много отстъпи има, Бог за тях тъжи, Бог за тях тъжи. Кой млад човек се съблъзди, кой в сърцето по света предам по свои наши твои вярва и така ще се спаси. За вас бе по-добре да не ме познавахте. Рамите мои още кървят, страдат и още страдат, но цена всеки ще плати. Страдат и още страдат, но цена всеки ще заплати.
Къде ще се събудиш ти? Сега е ден, ти реши.
Znači pozdravim mnogo specijalno samo za Pepe, originalno samo za Pepe, i ja šal vam do. Ajde Pepe, ajde mama, ajde Pepe, te želje. Ajde Pepe, ajde mama, ajde mama, te želje. Ajde Pepe, ajde mama, ajde tuga, te želje. Sada lake, ja sam. Specijalno za ti vse vite,
za cijelata familija, Peželjikle, baro pozdrav, e za sve familijake. Aha! Ajde momčeta, Marka kalite deveti numer. Originalno. Marka, Marka, kalite, kalite. Marka, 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 Marka. Kalite, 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 kalite. Krska nrla. Čiki meze. Svi ste paračo. Ti smo narve jo, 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 jo. Čata ti smo mari lari, ča, ča, ča. Onda ti smo mari lari, pa, pa, pa. Čata ti smo mari lari, ča, ča, ča. Pata ti smo mari lari, pa, pa. Se točki za muzikata. Pozdrav specijalno za малката принцеса, от нейната кака, от братовчетката, много специално. Дина специално за малката виновничка, за рожденичката. Айде! Марка! Марка! Калите! Калите! Марка, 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 Марка! Калите, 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 калите! Кълска мърва! Чеки ме е зле! Си сте парачо! И чо, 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 ти сла ларда йо, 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 йо. Джата ти сла лари лари, ча, ча, лари лари. Бата ти сла лари лари, па, па, лари лари. Джата ти сла лари лари, ча, ча, ча. Бата ти сла лари лари, па, па, сината. Thank you.
Имат още 10 точки за Ицо машината да продължава кючека. Оригинално. Я. По шакирите на 50 лева, те увел са 100 без 100. Една. Поздрави много специално от Петио. Той поздравява своята сестра. За Милена, за единствената сестра, която има, като казва, че много я обича. Ела! Скоробило, ескери душа. Ме пареско ке да инвестирила, ме чавенске обмислила, ми красана и ке ме пешеправда. Също така за Карлос, за Шепа, който се намира в Англия, който работи в Англия, за Шепа, за Карлос, много специално. От Петио и Ашаманди. Шаманди. Музиката.
момчета, Букъс Чонкизел, Чок татла. Букъс Чонкизел, Чок татла, якър маягал, дъня и якал. Сенин гүлүшүнө курбан, бакышына айлам, ла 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 ла. Поздрави специално за Карлос, за Бос, Яхиаби, една песен за патрона, патрон Гиби. Букъс Гиби, охич, мирне, алла сила, булама слава, каша гъзу шумели, бойното сумели, гюрен хаста, билен хаста. Sen kimsin kimmedesi anam ki babam ki yanıma yanasın yürek hasta bilen hasta bu kız çok kişi çok kal yakırmaya gel dünyayı yakan seni gülüşüne kurban bakışıma inan la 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 la. Because çok kişi çok tatlıdır, yüreği yakar. Senin gülüşünü kurban, bakışına inan. La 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 la. Bulamazlar taşı gözü söyler boyun kusu belli yürek hasta bilen hasta da sen kimsin kim neredesin anam kim babam kim başıma belasın yorum yarasın yürek hasta bilen hasta bu kız çok kişi çok sar yakırmaya gör dünyayı yakar. Село. Значи, поздрави много специално от Петьо. От Петьо той поздравява най-страхотната жена за Гиче много специално, като казва, че много ли обича и обещава много да я слуша. Значи, и Мирен да мурат 80 лева дена от Евел да го усови. Але, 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 Hey!
Поздрави за Манди Велята! Шампионески, само ЕПП-ски! Ајде, момчета, Никола читало вам ангелу удав. Само печавенски! Пиши! Еги на баба, еги на баба, само ЕПП-си! Я сам ПП! Значи, баро селями, Романе мандавате шунена, само е кечавеске, е пепеске. Значи, за пепе, който баща му му направи апартамента, цялото обзавеждане, VIP персон, VIP! La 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 la.
за най-новия браснар в Англия, за Пепе Шампиона! Чоли гамано дебел, най-начо мазари, ами бани Англия, si mando il sangue onde andi che la lieto andi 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 si mando il sangue che si onde me mi sai vivere mamma un posto nel prana tu che gagnerà e uno con che e te sabionesche e te pesche amara amara oste 10 velikobritanski bankoti za najnovi abrastar Pepe o pastoreski urugoske specialno jasa jasa jela thank you jasa rua ti namame e pepeske e peña que nesquio e vera la pesquea o mainevo brasnaria a mi andria so maneva e fantia amara amal bebe mucha amor so ana Aroma cesta, aroma cesta. Ah, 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 ah. Fisi mande, baro di mora, dedica, me chame un bebe, aroma cesta. So amigo, te quiero ver peñaco, barro digo, aman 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 aman. Yeah, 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 yeah. So comienza la visita de Zeca Magdalena. Sono in un essere, sono già fatta melodi, parlo luxo sdaje, fammi un zavetka, ehi, non è la cisa petia, fammi un zavetka, non è la cisa fatta melodi, e per che se ne cambierò. E samo digi nama Aj, bebe Aj, močamo To da bili na gina prisio E gina mato meča mi nje E prizo nje O gina malo da je Samo e te feži Ne mi ne nage, ne mi ci zame ne nage. Yoli yoli li, ay! Onda ti pes nervioso. Jaša, jaša, brala, samo mi zame nage. Ozozo pepe, pepe ya ya te quiero, solo para mí.
Значи е Пасторецке, Чавенске, Лескере, Джамотреске, Леске Чијаке, Ем Еулукенге, Ек Шукарке Чеци, Таруицу Машина, девети номер, оригинално. Специално лично от Манди за кръстника, много специално и най-барески. Значи, скъпи приятели, днеска Манди има рожден ден, да е жив и здрав. Честит рожден ден, Манди! Това е със теб. Айде! Ицу машината, утре има рожден ден. Ще изчистиме тия работи. We'll be right back.
Значи поздрави специјално за Курте, за Лоренцо Ламас и Јаша Курте. Умраме ако може малку вода за оркестра, штото бараваниста ми беше на болница вчера и ще се обезгодни, беше на системи. Јашаме Наско Блек. Значи, скъпи гости, само да ви кажа, моја бараванист е поръчков модел од Арабија. Кој е араби? Алахабарите шури! Yeah.
начини. Утбаро се нами само е кръсни коски, е патронески, е най-барински. Хайде кръсни! Яша Марвалеа! Оркестъра, за личния масажист на оркестъра, за чофъра. Ела! Сина си Петьо. Благодари на Бога, че Господ я е дарил с такъв син. Купи си апартамент, купи си къща и направи дюнер бокс. Да са живи и здрави и с неговата скъпа жена. Браво, мамо! Я съм Петьо! Mm-hmm.
Дер 70 лева. 70 лева ке го. Докато аз дишам теб, ще хваля, ще изпълня.
сама на този свят сама, да ме оставиш няма, няма. От младостта си аз на тебе служа и докато аз дишам теб ще хваля, ще изпея аз за тебе хвала. За нейното братче, за най-новия браснар и за цялото семейство. Също така, ако може салама да сложи малко сапун вътре на балоните, да има повече цвят. Айде!
mene nakida. Живем ли? Живем ли?
човек си си, грях е душа, живеяте със разлуката. А защо, защо не гледаш ти, че край денец те тъжди гори, ще викаш ти, ще плачеш ти, без Христа и ще получиш милостта. Сега виж, помети, кръвта на Христа, виж как тече, кръвта на Христа, за теб и за мен, тя се проля. Виж как тече, кръвта на Христа, за теб и за мен. Сега, ако може, едно горчиво, надим се видите. Подкрепа за банковата сметка на оркестъра. Много специални поздрави от най-мощния кръстник. Поздрави за Ал Капоне. Yeah.
da sada skrči.
Tu me ve, yo vi ya.
da mi dale. Ja šave rambo, mada da mutra, ti me te, da ti ta. Madara mina, madara mina, tu me ne kadika. Baci a kama pura di nube sa lakšo Mi mala pa di nebo Oča me mam na mage Ma, ma sa morale Tu mare nadu, ti mare Se sa mi nade Sasu sa sva, sedim živ, tu me ne barjaču. Znači, tate, tu je malke mali kalče, no znaš te tu. Tu trova la mano, con cura
sunene într-o dama. O curmă la pandie, necoda asati. S-a șuchit, nu mă fi.
девчонка, за крестика, за лачона. Браво! Ако обичат всички... Место не е чиела можа му тропи си да ми пени носка, нека да са живи и здрави. Осаламос де Ајајша. 20, 40, 60, 80, 100. Ми биби и гаджи. 30. Ајде, Майна, Мила, 60, Окасиерио, Асна, 100, Дизонка, 50, Тато Родиви, 50, Одеочо за и Марија, 100 лева. Опинас. Ај, Галина, лепи си клича, клича, да, 100 лева, нека да е жива и здрава. Еди кубачки чек. Аде. Yeah.
Ninči. И мина чела ти ти сей. И фирка 20, 40, 60, 80, 100. Аша. Ова е рада и зимни 60. Оперси за Юка 100. Вау, скоро, и мина до Генчо 120.
Thank you.
Дикиче. Pa puta za i neka, Marika, četko
и мене шела 120, маша, ала. Василий Бабенски, род мя, мари, пори, 50. Очерно, точо, изгледнело, 50. Ти пожара! 20! 40! 60! 80! 100! Не е живей за това! И мина! И мина е повъзда на чена 100! Кризина е болича от чена 50! Нека колушка яка дела 50 лева, нека режи. Бялата дела 60. И нарича чела 50. И гисни дела 50. И види дуна 50. Остава 50. Минула 50. И Санта 30. Но какво иска лепи, ми маса члена 70, ка бомбе ги помислува. Огалос члена 50. И Мария члена 60, ка бомбе ги помислува. И става, виски да го ми дела 50. Малата да е ника, че една 50, ника да са живи с това. Оге, отеке, добра, като ми дела, са 20.
noći na Petro. Samo za Mega Group, pozdrav od Germancite, za Ruzetićeta, za cijela familija. Hajde, Marsina! Thank you.
просто те повече в Германия. Ах, тебе,
Сивел! Сто! Двеста! Триста! Четириста! Петсте! Послушното момиче в квартала в Ямбол. Най-умното момиче с най-дългите ногти. Oh,
lijepo. Господин Рашев, който за първи път ни докара тука в Ямбол. Той ни даде старта. Взимай с тези неща да не после да не плаче баща ти, че знаме, че е стиснат. Да не се стиска, да не получи нещо, да му стане лошо. Дайте ми мибемол. Зълбата за Зюбила, която се навия в Холандия. Амина, амина, баба, яли, яли, на-на-на-на, само за Холандия. Ла-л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 а
Лудичка. Айде! Кажи са! Синя дроб. Сто! Весна, ключе! Oh.
Иначе, ела при мене, мако. Сад имам дуде сака негде, ла. Ангел Бял. Пусти ме малко. Sevmedi, hatta da kim?
ženete i ja. Anna Danke, ženete. Anadan ki cennette iyim. Znači, pozdravite se specijalno za Batku i Marin Tigara od mene i od mami i za Bjelata Gugutka. Tvoja dom, do moja groti je rano bi zori sa prozoreca s rakama hli se jedno će a sam živ se jedno će a sam živ tvoja dom do moja kropi Zori, prez prozoreca, sa kabati, se jedno, če ja sam živim za Tigara, se jedno, če ja sam živim. Yeah.
Bye, thank you. За вас. За вас. Да. Баба, я вас...